Ето ги гостите ни днес в петък в последното издание на предаването още по темата преди коледните празници. Много ви е приятно да ви представя Цветана Димитрова, журналист от Националния здравен портал Фрамар. Здравейте! Здравейте! Добро. И Незабравка Асенова, която и друг път ни е гостувала и която знаете като родител на Малката радост, едно от децата с редки заболявания, за които сме ви разказвали и в това студио. Много важно е днес кой ще влезе първи в дома ти. Това е нашия дом. Вие сте първите хора, които влизате в дома ни. Днес е и наш ден. Надяваме се, че ще ни върви с вашето присъствие тук в студиото. Най-вече за това, защото вие сте ангажирани с кауза, с която могат да се ангажират само добри хора. Затова започваме така по този начин представенето. И да кажем другия повод, че Цветана Димитрова е номинирана в една престижна журналистическа класация за здравна журналистика. И всъщност, доколкото разбирам, вие сте взели тази награда, защото сте единствената номинирана, нали така? Наградата не съм я взела. Наградата за сега е участието на финал в Брюксел. Всъщност на национално ниво се избира една статия, която статия представлява цялата страна на европейското ниво. И в случая тази статия е вашата, нали така? Да, значи имаме награда. Тази статия е вашата. Тя ще мери сили с другите теми, здравна тематика всъщност. Да, от цяла Европа. От цяла Европа. Това ще се състои, доколкото видях, април месец. Април месец, да. Да, началото от тогава. Благодаря. И честито за това, че тази статия е точно отличена. Героиня в тази статия е Малката радост, вашата дъщеря. Хареса ли ви начинът, по който бе разказана историята от Цветана? Да, още когато ми изпрати материала преди неговото публикуване, много ме грабна и имах така... Може би това е един от малкото материали, които наистина е направен много добре. И разказва историята така, както е. Дали? Това е важното. Дали историята е истинска. И освен самата история, има и доста медицинската част е добре достъпно написана и обяснена дори за хората, които популярно, са компетентни. Да. Добре, Цветана, защо се насочихте към тази тема? Как се запознахте с историята на Незабравка? Правила съм преди интервю с Нейси и тяхната история, нейната е на радост, много докосна сърцето ми и реших да направим материал, който не показва само чисто теоретично медицинската гледна точка на нещата, а да бъде по-личен. Да бъде по-личен, за да бъде по-четаем, за да стигне до повече хора и до по-голяма аудитория, като по този начин може да се даде шанс да се популяризира проблема и да се направи нещо хубаво по въпроса. Благодарение на Незабравка, която се съгласи да го напишем по този начин, се случиха така нещата. Говорих с нея, даже с притеснение в началото да й предложа, защото не всеки е склонен толкова лично. Даже много малко хора се съгласяват да говорят за проблеми. Но тя наистина с отзивчивост прие идеята ми и заедно го направихме така, че наистина да бъде лично, в първо лице и да бъде четаемо, да бъде наистина близко до всеки, а не просто теоретична суха информация, която едва ли ще остане. Трудно ли се споделят лични неща, особено когато те са свързани с проблем на дете?
Да, трудно е емоционалния момент. Много малко хора го правят, силен, много малко родители. За тези проблеми трябва да се говори, за да може да има приемственост и в обществото и нали, тези хора да се социализират и проблемите да се решават. Всъщност да, най-важното, нали, трябва да отбележим, поне за мен най-важното в тази награда и в това, че тя продължава към Брюксел е, че тази история ще стигне до възможно максимален брой хора. И колкото повече хора са запознати с проблемите на тези деца, казвам, защото чрез една лична история се виждат и проблемите на всички останали. Чрез това нещо може да има смисъл. И някакси тогава си даваме сметка и ние, които пишем и които говорим, че това, за което го правим, има смисъл. Дано и вие да мислите така, защото всъщност го правим за вас. Нали така? Да, така. Имаше ли досега някакъв ефект от този материал? Ами аз мисля, че тепърва ефекта предстои, така че се надявам да има доста, да има добри ползи. Не е важното това, което трябва да знаят хората, които го четат. Проблемите ли трябва да видят? Или изолирането на тези хора от обществото? Или безразличието на институциите? Кое е според вас? Може би всичко комплексно. Защото проблема не е толкова и с институциите, не е толкова от медицинска гледна точка. Проблема е човешки. Просто за разбиране, за съпричастност. Всичко това би довело до развитие, до по-добро развитие на нещата. И Незабравка подчерта, че още не е имал ефект. Тепърва стана известен и конкурса за здравна журналистика, стана известна и новината, нали, за нашето участие. И тепърва, когато се представят нещата вече в Брюксел, надявам се оттам да има добър отзвук и ще се надяваме наистина да има ефект. Ефект, който всъщност е смисъла на написването на статията и на всичко, което... За човешкото отношение обаче се изисква много време и да има хора, да има човешко отношение, означава да сте докоснали тези хора и да сте ангажирали тяхната емоция. Ами аз мисля, че за годините, в които нали, ние като цяло работим за популяризиране и за информиране на обществото като цяло, има вече положителни... Промени, казвам. Да, промени. Каква посока са? Ами в посока по-доброто приемане, разбиране към тези хора и... Има впечатлението, че майките на деца с редки заболявания предимно се ангажират с такива каузи. По-скоро, отколкото хора, които нямат в семейството си или нямат лична история. Ами да, защото е по-трудно да привлечеш човек, който емоционално не е ангажиран към... Твърде голямата емоционална ангажираност не пречи ли понякога? Ами мисля, че в случая не. Във вашия случай, да. И Цветана, да попитам, защото статията е много емоционална. Тя е разказана през сърцето ви. Поне аз като я четох, останах с впечатление, че тя е и с много завладяващо заглавие. Заглавието, за да не ще го изчета, болезненият полет на едно пеперудено момиче. Колкото красиво заглавие, толкова и трогателно. Кога дойде заглавието всъщност? Заглавието дойде след написването на статията, както смятам, че би трябвало да бъде. Наистина правилно сте усетили. Така е, написана е от сърце, написана е през цялото време заедно с Незабравка. Ние се чувахме, пишехме си за актуална информация. Тя ми подаваше много информация, изцяло с нейна помощ. Всичко е съгласувано с нея.
тя я хареса. И има един хубав баланс между емоцията, между личната история и наистина фактите, медицинските факти, които всеки трябва да знае. Тях откъде как успяхте да ги преведете на популярен език? Първо, задължително трябваше да присъстват. Няма как. Статията е за здравна журналистика, статията не е есе. И въобще като журналисти в Рамар Медиа, по принцип се занимаваме с здравна тематика. И предпочитаме да търсим и да намираме този баланс между медицината като теория и между личната история на всеки човек. Може би това беше най-трудното в случая, да не натежава теорията, да бъде казана на човешки език и разбираема. Надявам се точно това да е ключа към успеха на статията. На колко години стана Радост? 5,5. Защото ние, мисля, че от година не сме се виждали с вас. Тогава, когато вие всяка година организирате прояви, свързани с децата с редки заболявания. Да, в месеца на редките болести. Обикновено в месеца на редките болести. Да кажем, че в България имаше развитие по отношение на чисто нормативното признаване на някои от тези болести, така по-лесния начин на лечение, на достъп до лекарства, или греша? За момента това е основният проблем, защото на хартия, както се казва, има такова развитие. Ние сме добавени в наредба 38 през февруари, която ни подсигурява необходимото лечение, но в случая до момента пациентите все още не са получили своите медикаменти за поддържане, нали, на състоянието, поради това, че има още доста административни пречки, които се отлагат във времето. И за коя година ги отлагат във времето? За момента ни отложиха за февруари 2014 и се надяваме тогава, нали, процедурата да се финализира, защото иначе... Може би, не знам, може би от 5 години си говорим за това нещо. Да, и още не е финализирана процедурата. Да. Голямо финализиране става смисъл. Това заради пари ли е, заради бездушие, заради бюрокрация, какво? Съвкупност. И от всичко по-много. Това е основният проблем, който, нали, стои пред нас и искаме колкото се може по-скоро да бъде решен. Всъщност какво трябва да се направи, ако трябва да обясним на хората? От какво имате нужда? В момента основната нужда е от тези незалепващи превръзки, за които, нали, се борим от толкова години. Защото без тях състоянието на един пациент с булозна епидермолиза се усложнява много по-бързо и драстично, нали, във време. Има ли ги тези лепенки в търговската мрежа в България? Не, няма ги в търговската мрежа, защото те са много скъпи и не се използват широко, нали, за... Откъде ги намирате? Има представители, които ги внасят, нали, от чужбини, и от тях ги поръчвам. И вие си ги купувате? Да. С лични средства? Да. И искам да кажа, че от 2 години насам Alliance Club Свети Йоан и Свети Иван Рилски ни помагат в това са някакви други клубове, не Старозагорски? Не. Може би в София? На територията на София, да. И благодарение на тях пациентите получават, нали, пакети, но мога да кажа, че те не обхващат техните абсолютни, в смисъл, пълни нужди, нали? Да. Но е една доста голяма помощ. На каква цена са тези лепенки? Цените варират в зависимост от състоянието. Между 400 и 2000 лева за децата. Които ще стигнат за?
Какъв период? Които ще стигнат за период от месец. А вече възрастните в по-тежко състояние, за тях пакетите са до 4000 лева. И тази сума все още не е поета от държавата? Не е поета въпреки, от държавата. че... Да, повечето нуждаещи се привързват с каквото могат. А това не е ли... Което е абсурдно. Да, точно това не влошава ли много състоянието принципно, на хората? Защото точно целият проблем на тази болест се крие в заглавието на статията на Цвети. Да. И то е болезненият полет на едно пеперудено момиче. Просто кожата на тези хора, да кажем на зрителите, които не са чували за това заболяване, рядко заболяване, че кожата е като крила на пеперуда, нали? Това е асоциацията. Толкова е крехка, че при допир може да се нарани. Точно така. Как смисъл, вие вече 5 години и половина, предполагам, че сте така много напред с чисто ежедневните предизвикателства в общуването с детето. Приеха ли в детска градина? Да, тя вече от 2 години. Защото имахте и проблеми с това. В ходи на градина. От детска градина Ян Бибиян бяха така доста разбиращи и я приеха. Да, за времето, в когато ще тръгне на училище, имате ли с някакви притеснения? Все още не го мисля. Да, по-добре. Да. По-добре е с някакви ден за ден да се решават проблемите. Още го стараме. Добре. Това, което вашия поглед видя журналистически, от какво най-много имат нужда тези хора? Незабравка спомена каква е сумата, която им коства месечно, ориентировачно, но не спомена каква е помощта, която получават. Нека да кажете вие, да. Да. Това, което тя ме информирала, 270 лева на месец. Помощ от държавата? Държавата, да. Каква е тази? Социална ли се води? Социална, която е 180 и нещо, и двойни детски надбавки. Понеже детето е с рядко заболяване, двойни детски надбавки, които правят 60 лева. С инвалидизация. 70. 70 лева получавате отгоре. И общо прави това 200 и... към 260. 260 лева, която стига за колко лепенки? За една, две? В зависимост от размера... Превръзки по-скоро, да. Зависи от размера на превръзките, разбирате ли? Значи една кутия е 134 лева и някакви стотинки. Значи за 2 кутии стигат за месец. Да. Силно се надявам наистина, че то само със статията няма как да се променят нещата. Ние си даваме сметка за това и всеки път, когато правим някакъв журналистически материал, си даваме сметка, че колкото и, молим се на някакъв минимален ефект. Молим се думите наистина да достигнат своята цел. И за това, както се казва, дори да стигне до 1, до 2, до 10 души, но тези 10 един да може да тласне напред разрешаването на проблема, ще бъде изключителен успех. Не знам ти, Цвети, вече си говорим на ти, как виждаш смисъла от работата си? Да, наистина това е. Първо да достигне до повече хора, не само като количество, но и като качество. Ако ме разбирате, да стигне до хората, от които зависят. Точно така, да. Зависи промяната на нещата. Може би да кажем къде може да прочитат статията зрителите. В ramar.bg е публикувана официално статията, както и във вестник Фрамар. За сега като представител на Фрамар Медиа, там е публикувана вече като стигне на ниво Брюксел и ако там има успех, ще бъде чудесно. И ако на национално ниво не получим необходимия ефект, желания ефект, силно си пожелавам и силно пожелавам успех на европейско ниво, да видим дали тогава ще се задействат нашите институции, дали тогава тази мудност ще се промени. Нека малко да видят, че
че стават пословични, че стават известни вече с... Ама не е с добро. Да, но не е с добро. И дано това да ги накара да... Пратихте ли тази статия като коледен подарък на министра на здравеопазването? Интересна идея. Не сме, но нека Пратете да го направим. Пратете я, наистина. Статията е страхотна, дано да се казва поне 5 минути през деня да отдели, да я прочете и да задвижи нещо, ще има смисъл. Така си мисля. Да, наистина. Благодарим за идеята. Може наистина. Толкова, ние също се опитваме по някакъв начин да достигнем до повече хора, както вие казахте, да не ги разделяме на качествени и некачествени, но на хора, от които зависи решаването на проблема. По-добре ще бъде, ако точно тия хора чуят най-после и разберат и нещо трепне в това сърце, защото ако трепне нещо в сърцето, тогава нещата, колкото и да са бюрократизирани, все пак тръгват. Така си мисля аз. И искам да кажа, че превръзките са най-малкото, което може да се... Сигурно. Да, защото нуждите на един пациент с такова заболяване са доста по-комплексни. Превръзките, предполагам, че е базиса, смисъл. То е основата въобще, за да се чувства нормално това дете или този човек. Да. Оттам нататък се тръгва всичко отгоре, нали? Да. Как се справяте? Справяме се с доста упоритост. Това е извън всяко съмнение за упоритостта. Как ви стигат силите? Съжалявам, че е личен въпрос, но няма как да не го задам. Няма как да не ми стигат. Всъщност става въпрос за детето ми. Нали? Да. Майката става всесилна, така е. Да. Благодаря ви за това участие. Ако трябва да добавим на края на това предаване, то е преди Коледа. Преди Коледа някакси по-сме склонни да си отворим сърцата. Кажете нещо на тези хора, които още не са чели статията и не знаят тази история. Най-малкото да я прочетат, вие им казахте къде да я намерят. Да. Разбира се, нека всеки, който желая да я прочете, framar.bg, там е публикувана статията, във вестник Фрамар. Надявам се да докосне сърцето на всеки, надявам се всеки да разбере, защото когато проблема е казан просто така, минава покрай ушите на хората, нищо не им остава, все по-малко неща ни трогват, за съжаление. Сме станали много хладнокръвни. Безчувствени по-скоро. Хладнокръвието има положителен знак. Добре. Да, безчувствени, някак си, да, наистина, все по-малко неща ни трогват. И наистина ще е хубаво да трогне повече хора. Да, и още има едно нещо, което сигурно помага в случая. Ако само за миг тези хора се поставят на мястото примерно на вашето място или на мястото на детето ви, също помага според мен. А вие сте направили така, че всеки един, който чете, в един или друг момент от четейки тези редове, си казва какво бих направила аз, ако съм на това място. А това вече е част от решаването и от обръщането на нагласите. Благодаря ви много. Успех в работата ви като журналист. Благодаря. Надявам се, че в Брюксел ще бъдете фаворитът. Благодаря. И се надявам, че Незабравка все по-често ще разказва история, защото ще намира такива журналисти, които да предадат тази история наистина през нейния поглед. Надявам се и искрено вярвам. Хубави празници ви желая. Благодаря за гостуването. Сега завършваме това издание преди коледно, последно предколедно издание на предаването още по темата с едно интервю. Днес си бяхме решили, че няма да говорим за политика, няма да говорим за неща, за които говорим през цялата година и затова, освен че чухте тези две прекрасни млади дами, сега ще чуете още една. Това е поетесата Мария Донева в интервю с Ани Трорлакова, с което интервю закриваме това издание на предаването и в петък, последния работен ден на седмицата. Освен че е петък и е Игнажден, така че е хубав празник от нас и успешни, приятни по-скоро събота и неделя и весели рождественски празници.